Какво означава класацията великите българи? Означава ни българи, които са много известни и стават все по-добри. Те са велики, защото много са се учили, нещо са постигнали, били са звезди. Ти кои би номинирала? Аз номинирам учителката ми в детската градина, защото тя много добри неща правеше за нас, не ни се караше и на много неща беше се учила. Кажи ми, кой е Хан Аспарух? Хан Аспарух е един човек, който е музикант. Значи той може да се види на 5-6 неща. На цигулка, на пиано, на акордеон, на тромпет, на китара, и на барабани. Той е много талантлив, значи прекрасно свири, нито една грешка няма. Може най-накрая той да стане известен, звезда, и затова той може да участва в великите българи. Хан Аспарух е написал една песен, която се казва... Не знам как се казва песента, но знам, че е написал една песен, която е така: отива си лятото, идва есента. Тръгвам някъде. Непознати улици ще извървя, себе си искам да разбера. А кой е Васил Левски? Васил Левски е един човек, който е преживява през миналите векове. Може да живее и сега. Но понеже имаше едни други хора, които бяха някакси турци или не си спомням точно какви бяха, но те го обесиха на кръст огромен и на врата нещо му сложиха и така го обесиха. Не знам точно кога, ама си спомням, че беше миналите векове. А Иван Вазов кой е? Сега, ако не се лъжа, мисля, че той е министър за икономика. Той министър се занимава с банките и за парите и самите пари как се разпечатват, нали, имат някакво лице там. И гръб също. Кой е Паисий Хилендарски? Понеже Паисий Хилендарски, така се казва. И това ми звучи като миналите 1000 години. Той е правил календарите, само той е бил и той, нали, календарски, той е писал календарите. Защото така ми звучи, че му е фамилията, понеже е календарски. Паисий Календарски много си прилича. А Паисий идва от писал. Той е живял в 3 век. Може да е начисло числото ти на календара в червено. А Христо Ботев кой е? Не бе, аз го знам Христо Ботев. Той е един футболист, викат му Ицо, а понеже той много псува и всички англичани и африканци са научили българските псувни. Той е много добър футболист, е вкарал много голове, по 5 гола на един матч. Той Христо Ботев е с това известен, защото това пак е професия футболист. Той е към великите българи, защото и той много се учил. Чак пак по 5 гола на игра да фърля, защото никой не може да фърля дори 5 гола. Лина, какво означава Шампионска лига? Шампионска лига според мен означава хора, които плуват едни лиги и се състезават като в рекордите на Гинес, например, и се състезават кой ще пусне най-дългата лига. Има там най-различни състезания. Кой ще заде най-много, кой ще пие най-много, кой ще тича най-много. И така има за най-хубава лига. А шампион е той, който е пуснал на най-далече лигата. И с най-дългата и най-дебелата лига. И това е Шампионската лига. Който е шампиона, печели някаква златна купа, където е за лига. С злато му е нарисувана неговата лига. Тя е шампионска. Аз съм гледала в Титаник как Джак и Рос се състезаваха кой ще плюне най-далеч. И пускаха много лиги и се налигваха. Е, такова състезание е Шампионската лига. Какво означава дуспа? Дуспа означава, значи ако двама се състезават 2 групи и накрая ако са наравно, това значи, че тя пак да плюят с още 5 пъти и който спечели, той получава купата. Въпреки, че дуспа ми звучи на думата люспа, не знам дали това е на състезанието, който е загубил, да му дадат някаква люспа. Наказание за то, където е загубил. Какво означава засада? Засада означава много хора, които засаждат цветя. Събират се баби и дядовци в една градинка и там започват да съсаждат цветя и красти. Те засаждат теменушки, кукичета. Цветята се създадат като в една нещо като фунийка, обаче превъргано някакси. И кръгло да е. И там слагаш пръст и съсаждаш цветето. Слагаш го му да е с корен и почваш да го поливаш и то расте. Какво
означава полувреме? Полувреме означава, нали има минути и часове. На всяка държава има по 100 часа и така има полувреме 50 часа. Полувреме звучи като половината от времето. Например, ако имаш среща след 1 час и по времето на 1 час е половин час. И така, че трябва да тръгнеш половин час по-рано. Изобщо полувремето е странно нещо някакси. Какво означава нападател? Нападател означава, ако един човек си ходи, друг човек, който е лош, да го нападне. Той е престъпник и го напада, понеже е лош, престъпник, много лош, и иска да му вземе парите. И затова се казва нападател, защото напада хората. Какво означава вратар? Вратар означава човек, който прави вратите. Това е тежка работа, много умна, трябва да е много силен, много да се учил. Купува някакви врати, залепва ги на бандите и после им плащат. Той взима към 20 лева заплата, защото тази работа е много трудна. Но иначе вратар е хубава работа.